Здравейте! Днес ще си говорим за казусите като мощни инструменти за обучение. Когато имате добър случай, студенти, които са добре подготвени да се учат и да преподават един на друг, получавате някои вълшебни моменти, които студентите никога няма да забравят. Казва Джеймс Хаскет, професор по бизнес логистика на фондация UPS и почетен професор в Harvard Business School. Те ще запомнят уроците, които са научили в тази дискусия в клас и ще ги приложат 20 години по-късно. И все пак, за много преподаватели, които искат да напишат собствен казус, актът на писане на страхотен бизнес казус рядко се случва естествено. Като начало отнема много време. Тези, които пишат казуси, могат да прекарат значително време в посещение на компании, осигуряване на сайт, провеждане на интервюта, наблюдение на операции, събиране на данни, преглед на бележки, писане на самия казус, преразглеждане на разказа, гарантиране, че точките за обучение ще се случат и след това да накарат ръководителите да одобрят крайния продукт. Тогава въпросът е откъде да започнете? Как да подхождате към писането на казуси? Как решавате коя фирма да използвате като обект на делото? И какво отличава добре написания казус от посредствения? Помолихме трима експерти в казусите на Harvard Business School, които заедно са написали и подкрепили стотици казуси, да споделят своето мнение за това как да се напише страхотен бизнес казус. И това може да вдъхнови една дискусия тук в коментарите на това видео, за да изчистим някои ключови образователни концепции. Хескет. Дръжте очите си отворени за страхотния бизнес проблем. Винаги търся материали. Винаги, когато чета или се консултирам, търся интересни хора, които правят интересни неща и се сблъскват с интересни предизвикателства. Например, четях списание и попаднах на история за това как болница Шулдиса лекува пациенти, подложени на операция за отстраняване на ингвинална херния. Как пациентите стават от операционната маса и се отдалечават върху ръката на хирурга. Кои са шестте случая, които отличават добрия автор на казуси? Първата характеристика – това е любопитството. Втората – комфорт на яснотата, тъй като случаите могат да имат повече от един правилен отговор. Трето – командване на темата или предмета. Четвърто – способност за връзка с главните герои на случая. Пето – ентусиазъм към метода на преподаване на казуси. И шесто – способност да откриете драмата в бизнес ситуацията и да я предадете лично на студентите. Хескет си помислил: „Света скумрия, каква потенциална история имам тук. Ако това е интересен бизнес проблем, ние ще сме в добра форма.“ Оказва се, че те се борят да разширят броя на местата, където да предлагат въпросната операция. Това е и темата в основата на казуса, но той избира Шолдиса като болница, защото тя въплащава набор от идеи и принципи, наречени верига на печалбата и услугите, която свързва удовлетвореността на служителите, лоялността на клиентите и рентабилността. Шолдиса илюстрира тази концепция толкова ярко, че учениците не я забравят, тя остава с тях. Изграждайте взаимоотношения с ръководителите. Когато пишете казус, е полезно да започнете най-високо в организацията. Той помага да се уверите, че мениджърите на средно ниво могат да споделят необходимата информация с външен човек. Също така помага, когато става въпрос за изчистване на самото средство, което ще употребите. Служването в корпоративни бордове може да помогне за изграждане на взаимоотношения с висши ръководители, но има и други начини за създаване на тези връзки. Например, може да се обърнете към лектори на бизнес конференции и ако искате да пишете за компания, в която нямате никакви лични връзки, винаги може да проверите с колегите си дали някой от тях няма лична връзка с изпълнителния директор, който е в борда и където биха могли да ви запознаят с правилния човек, който би могъл да улесни случая. Ако превърнете случая в кръстословица, която отнема 5 часа за решаване, това наистина не е честно към студентите и вероятно ще ги накара да загубят интерес. Пропуснете възможните заобиколки и се съсредоточете върху ключовите въпроси.
Казусите не трябва да са очевидни. Като педагогическа цел може да искате студентите да погледнат отвъд повърхностния въпрос, за да кажат, че това е основната тема, която трябва да разгледаме. И това са въпросите, които трябва да зададем. Все пак Хескет смята, че е безполезно, ако случаите съдържат истински конфликти, при които решаването на случая зависи от намирането на някаква малка част от информацията. Дайте почивка на студентите. Може да им се наложи да четат и да усвояват 3 казуса на ден, така че вероятно няма да могат да отделят повече от няколко часа на всеки един. Ако превърнете случая в кръстословица, която отнема 5 часа за решаване, това наистина не е честно към студентите и вероятно ще ги накара да загубят интерес. В следващото видео ще продължим с разглеждането на принципите на създаване на казус. На мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!